Това предаване достига до вас със съдействието на Метро Академия. Метро Академия вече 8 години подпомага развитието на хорека сектора, както и обогатяването на кулинарната култура в България на професионални готвачи, любители и деца. Организира кулинарни курсове, детски партита, празненства, конференции и обучения. Здравейте, приятели! Намирам се в кухнята на Метро Академия, които днес са наш любезен домакин. Вие сте с предаването Гответе здравословно с мен, Биляна Йотовска. Днес е Никол ден, един много специален празник за мен, тъй като дъщеря ми също се казва Никол и празнува днес. Ще ви представя една любима рецепта за нашето семейство – риба с домашно песто. Тя е от първата ми книга Гответе здравословно. И сега тук при мен ще влезе един от шефовете на Метро Академия – Веселин Дойков, който ще ми донесе рибката за днешната рецепта. Заповядай, Веско. Здравей, Биби. Здрасти. Подготвил съм ти една хубава риба, нилски костур. Надявам се да ти свърши работа. Веднага я мятам във фурната. Рецептата е много бърза и лесна. И това, което е важно да кажем, е, че в Метро тук на място могат да намерят много пресни, абсолютно, качествени рибни продукти. Голямо разнообразие от риби и морски дарове, които могат да си закупят от магазините на Метро. Нека ви разкажа една интересна история. В древни времена се събрали шестима светци, за да си поделят света. На един от тях, свети Николай, се паднало да управлява водите. Да води и управлява корабите, да ходи по вода, да се носи по безкрайните морета и да помага на рибарите в техния труден занаят. Да управлява всички водни стихии. Ето защо на 6 декември всички моряци и рибари не плават в открито море и заедно с всички други хора организират празненства, събират се от дома в тесен семейен кръг покрай богата трапеза. От този ден нататък в много страни официално се обявяват и коледните празници, любимото време от годината за мен. Украсяват се елхи и домове. Никол ден е светъл празник с допълващи се традиции и до днес. На празничната трапеза задължително присъства риба, обикновено шаран, тъй като според поверията той е помощник на свети Никола. Малко хора знаят историята, която може би са чули от стари хора. Веднъж свети Никола излязъл в открито море, но се развила страшна буря и лодката му започнала да се пълни с вода, заради дупка в дъното й. Тогава свети Никола извадил един шаран от морето и с него запушил дупката. По традиция никуденският шаран се приготвил в тесто, пълен с тафиди, ориз и ядки. Това ястие наричаме рибник. Разбира се, рибата може да се сготви по много други различни начини, според предпочитанията в семейството. Едно нещо обаче е много важно – да има много люспи, които се приемат за еквивалент на многото пари в дома. По стари повелия в подферите се слагат люспа от празничната риба за много късмети пари. Костите от рибата не се изхвърлят, а се заравят в земята или се пускат в течаща вода, за да има благополучие в семейството и много деца. Тъй като Никол ден попада в коледните пости, се приготвя обреден хляб, жито, боб, чушки с ориз, варена царевица, както и постни сърми, т.е. присъстват само постни ястия. Вечерта празничната трапеза не се раздига. В някои краища на България се организират и хора, в които участват само на омъжени девойки. Аз съм готова за готвене и всички продукти са тук пред мен. Ще започна с рибката, тъй като и трябват около 30 минутки, за да се овкуси с маринатата. Тя съдържа зехтин, куркума, малко индийско орехче, бял и черен пипер, майстерка и щипка любов, разбира се. Започвам да режа рибката.
След което ще я овалям добре в маринадата и ще премина нататък към рецептата, докато тя се овкуси добре. Разбира се, можете да я приготвите и от по-раничко, да речем от предната вечер. Ето, ви имате време, тъй като Николден е утре, а получавате идеята от мен днес, един ден по-рано. Разбира се, отново казвам, импровизирайте с всички подправки. Важно е те да бъдат по ваш вкус. От индийското орехче слагаме мъничко. Ароматът е невероятен. Така, рибката е овкусена. Сега ще оставя 30 минутки да почака встрани. Време е за картофките. Ще ги нарежа на кръгчета. И една идейка ще ги задуша, след което ще ги спечем заедно с рибката. С пестото. Така, първо ще сложа на око около 3 супани лъжици зехтин. Това е 100 грама кедрови ядки. Чесън няколко скелетки. Използвайте зеленина по ваш избор. Може да слагате босилек, магданоз, панак. Аз днес ще сложа магданоз. И ще имаме магданозено песто. И сме почти готови. Картофките са леко сварени, сега ги добавям към рибата внимателно или не толкова внимателно. И ще ги изпека за около 10 минути заедно до златисто. 10-15 минутки спрямо това как ви пече фурната. И сега ще изпечем ястието. Рибката е готова, остава само финалния щрих да я залея с ароматното песто. Разбира се, можете да я хапвате и без него, но аз ви препоръчвам, приготвяйки тази вкусна рецепта, да си добавите и песто. Риба с ароматно песто и задушени картофи. 2 броя големи филета риба, 3 средно големи картофа, розмарин за маринатата на рибата, 4 супени лъжици зехтин, 1 чайна лъжица куркума, 1 чайна лъжица мащерка, половин чайна лъжица индийско орехче, черен, бял пипер, сол на вкус. За пестото 100 грама сурови ядки, 3 супени лъжици зехтин, магданоз, 1 скелитка чесън, черен, бял пипер и сол на вкус. Надявам се това да бъде вашата вечеря за утрешния празник. Насладете се на нея с семейството си, най-близките си хора. Бъдете здрави и се обичайте. Ако рецептата ми ви е харесала, ще се радвам да я приготвите и да споделите с нас на стори в Instagram. Не пропускайте да сложите хаштаг CodeHealth и да ни отбележите. Също така напомням, че след излъчване на епизода ще може да огледате и в моят личен Instagram акаунт на IGTV. Целувам ви и до нови срещи!